И здравейте и добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем на Брокевън, криеница в Брокевън. Днеска този път сме с Криско и Мартен, както сте прочели в заглавието. Кажете здрасти. И здравейте хора, днеска аз ще върда колело и който с цветове и който цвят се падне, в него трябва да се крием. Да, в такъв цвят. Така. Нямаме право да се крием на други хора къщите, обаче може да си направим своя къща да се скрием. И само един ще търси. Как ще го нарежем, кой ще брои? Ще въртим и второ колело, кой ще бъде? Например, лила в магазин, но се е паднал лила в цвят. Да, и се крим там. Да. Например, той върти колелото и ние трябва да се крием на това място, дете, например, зелено. На него му се пада зелено на колелото и ние трябва да се крием в зелено. Въртиме и още едно колело, дето определя кой да брои. Първо въртя кой ще. Така. Айде. И Дани. Аз ли съм? Да. Първия винаги трябва да съм аз. Аз ще се въртя на какъв цвят? О, ес! Не, молята. Айде, аз се крия на черно. На черно? Я на... Сега се го махам, няма повече да се крие никой. И на Мартен. Мартен е в червено, може би? Да, в червено. Добре. Лата също... Абе, що се ризвате, бе? Ближете ми. Чува. А я, Мартен, на какво ще се кри? На червено е. На червено. Добре, да. Криско е на черно, а Мартен е на червено. Аз ще броя, както винаги, що не? Чакай малко да спусна тъпата Брокевън. И в играта ли сте? Да, тук сме. Добре. Това ти ли си, бе? Аз съм и то, дето скача. Аз съм той, който скача. Да, видяхте. Така да не ме видя, аз съм до тебе. Така, търсещия има право на кола. Ама колата трябва да е... Не. Не неговият цвят. Чакай. Колата трябва да е ето тази кола. Чакай. Ето тази кола трябва да е неговата. На студент драйвера. Дани, ето го Дани. Ето тази кола трябва да е. Дани, видиш, аз съм Корделио. Здрасти, Корделиус. Аз съм черно. Трябва да се направя... Черен скин. Трябва да свържем с интернет на телефона. Дани, да чакай малко. Да, спокойно. Чакай малко, сега ще пусна интернет. Сега ще пуснем нашия интернет. Отвори вратата. Абе, чай затворено, бе. Даже ще кръстя колата. Кое е в онова такси ли? Да. Не, това не е такси, това е кола за търсене. Пише ученето за кола. Където се учиш да караш. Кола за търсещия. Връщам се. Опа. Не. Малко ще закъснея. Стопите ми става. Айде, ето го. Така, вие скрихте ли се? Ние лепнахме за малко. Що? Малко ще ме чакате. Малко ще закъснея малко. И Дани има 5 минути за криене и 5 минути за търсене. Не, няма да има таймер. Вие когато кажете, ще сте готови, тогава аз ще почна да ви търся. Аз ви. Аз ще почвам да се крия вече.
чайте, Дани, чакай. Дани, може да си правим някакъв скин, примерно в черно, както аз. Не, стой си с твоя скин. Добре, аз съм Корделиуш. Айде, крийте се. Чакай, Дани, аз още не съм. Къде черно? Аз се крия, Мартин, когато дойде той ще се крие. Аз ще ви чакам в колата. И Дани, имаш право на 3 въпроса. Примерно в града ли си или си извън града на високо ли си, някакви такива работи. Добре. Още не съм готов. Но си намерих място и сега отивам към него. Аз не съм готов. И трябва да бъдеш там на центъра, където се спамваш. Ето, перфектно място. Виждате ли ме къде съм? Аз съм до полицията. Добре, ще легна и окей. Леле, хора, не знаете от колко отдавна не съм играл тази игра. Аз съм готов, само Мартин още си. Да, аз съм готов. Готови ли сте? Добре, да. Почваш да търсиш. Да пускам ли таймер някакъв? Не пускай таймер. Добре. Да, брат, сега ще си на някакво супер тъпо място, дето... Имаш право на 3 въпроса, не забравяй. Добре. Имаш право на 3 въпроса на всеки един от нас. Така, Криско, в града ли си? Града съм. На високо ли си? Да. Добре. Някъде на центъра ли се намираш? Чай дали съм близо. Да, горе-долу съм близо. Някой вижда ли ме? Не, аз съм те виждал сега. Аз не съм на толкова трудно място. И аз сега Мартин въпрос. Мартене, ти в града ли си? Да. Край центъра ли си? Горе-долу. Добре, ама... Къв беше другия? На високо ли си или си на ниско? На ниско. О, добре. Червено ниско място. Много ми е странно, къде ли сте вие? Ама който ме вижда да казва. Добре, Дани. Ще подскажа малко. Някъде близо до... Чакай. Доста съм близо до гроба. До гроба? Там, където са гробовете. Ако ще има гробовете, аз ще мога да видя. До гробовете си. Да. Чакай да видя гробовете къде беха. Там до пожарната. До пожарната я виждам. Тя е тук се вижда. И до болнес. От центъра. Аз първо търся на центъра. И тогава. Брат. Ето я пожарната. Скоро някой от вас ще бъде намерен. Абе, по-точно да се оглеждам за всеки от вас, защото ей така. О, дейкер. Аз ще мога И така мога... Ти не знам дали ще май не. Зависи. Сега виждаш ли ме? Ти при гробовете ли си? Не още. Не да виждам. А сега? Не. Мисля, че знам къде си. Не забравяйте стовете, аз съм черен, той е червен. Добре, вече те виждам.
вече те виждам. Не забравяй въпросите. Бях на високо. И студент беше черно. Знам къде си, Вой. Сега виждаш ли ма? Да. Идвам ли към тебе? Да. Точно на там. И сега вече не. Не съм болница, само това ще ти кажа. О, не си в болницата ли? Но съм в една сграда, която е близо до болницата. Да не си в... Не съм на черно. Да не си в училището, бе. Ай, добре, давам ти голям... Да, в училище съм, но може и да не съм вътре. До. На високо съм, не съм в училище и съм на черно. То къде може да е това? Мартин, трябва да си на червено. Сега виждаш ли ме? Я видях. Не. Къде беше добро, бе, те виждах. И не те виждам през това, да знаеш. Значи си в училището. Брат, къде е това място, бе? Аз те видях на покрива на училището си. Не. Ха-ха! Сега трябва да ми помагаш при Мартен. Сега, Мартин, да знаеш, ще ти подскажа, не е в града. Бях не знам къде. Аз се смених мястото. Да, той вече е на червено, пак обаче не е извън града. Ама сега на високо ли си? То, Мартин е някъде извън града сега. Дали първо бях там зад... Не знаеш, че не си магазин, там червени зад него бях. Да, аз тъкмо там ще да проверявам, ама... На високо ли си? О, На високо ли си? не. Ама... Къде е извън града? Извън града е на там. Е на тази посока някъде. Виж къде съм аз лево. Къде съм назад. What? Аре бе, ще спреш да ме вземаш тази кола. На къде? На там. Там. Аз ще следвам. Просто търси нещо червено. То няма, не е трудно да се Чакай да взема кола. Моята кола ще... Нали знаеш оная... Онова жълтото такси, дето е. Да, добре, слагай го. Брат, аз мисля, че знам къде е Мартен. Тук ли си, бе, Мартене? Може би. Ето, видях го. Видях го. Добре, значи браво. Къде съм? В хамбара. В хамбара си. В хамбара си. В хамбара си. Мартене. Абе, Мартине, не чуваш ли той? Бях във фермата. Виж, това е хамбар, Мартине. Виж, какво там нещо открих, някаква листовка. Какво? Листовка. Тайна.
Това е тая листовка, бе. Да, ние знам те. Абе, я се махни, бе! Някакъв лист, но не пише нищо. Мартене, махни се! Мартене, махни се! То също го знам. Айде сега, я пак върти колелото. Това път, ако е Дани, няма се бори. Чак другия рунд. Това ще се бори да е Дани. Сега сама си ли Мартен? Айде, върти. Дани, това ми е истинския скин. Да, видях. Ау! Чакай сега да го намеря. Така малко се. Добре, сега. Сега. И това ще бъде... Не, моля те, не. Шет, аз съм. Добре. И сега. Ма вече то е 6 часа вечерта. Въртя за Мартин. Ама, не, чакай! Първо те отим на центъра. Да, знам. Просто разсекни. Кой се падна? Мартин се крие в жълт цвят. Ха-ха. А ти, Дани, ще се криеш в тъмно-зелен. Късметлия. Ама, тъмно-зелен и зелен ли става? Не, чакай. Не, той тук има на колелото светло-зелено. Чакай, знаеш какво? Не, само зелено го направи. Само зелено. Ще махна зеленото и... Добре, падат с зелено. Добре. Отиваме на центъра, аз съм вече на центъра. Аз съм тук, аз даже... Аз чакай. Чакай. Ето ма тука. Хайде, давайте. Крийте се. Добре. Ама цял ма виждаш човек. Не, аз не тук. Не, влез в полицията. Не, аз знам на друго по-хубаво място там. Виж, има едно тайно място. Добре, там. Даже още... Добре, айде тук. Ама си увеличи на макс екрана, сякаш да виждаш ценно си в главата му, на твоя човек. Ако се крием в нашата... Да, защото ако се заключим, то... С лего само може да влезе. Добре, аз се скрих. Аз не съм. На Мартен беше жълто. Да. На Дани какво беше зелено? Нали? Зелено, да. Да. Аре бе, готови ли сме? Не. Къде има жълто? Мартене, сега къде си? Да, ма ще чуя иначе. Мартене, ти с жълт скин ли си сега? Да. Здрасти, Даниеле. Ама се махни от тука, бе! Още малко остане се. Тялно място ще става. Да.
Да. Избрахме си вече. И двамата ли се скрихте, бе? Да. Не. Мартин, близо ли сте? Добре, първият въпрос е... За кой? В града ли сте? Да, в града сме. Близо ли сте двамата един до друг? Не знам. Да. Добре, айде. Това е задание. На високо ли си? Да. И Мартин, високо ли си? Да. Така, и последния задание. Близо ли си до центъра? Леко. Мартине, близо ли си до болницата? Да. Значи сте... Даже може да я виждам. Ай, сега я гледам. Сега търсиш ли някой? Да не сте някъде до училището? Не. Аз съм много далеч от училището. Двамата един до друг ли сте, бе? Аз съм близо от училището. Аз даже не го виждам. Аз те видях. Жълто се скрива. Аз те видях. Така, тук виждам някакви жълти работи в болница. Те може да се... Жълто. Сега виждаш ли ме? Не. Никога няма да намеря. Като отидеш на паркинга на училището, ще те виждам. Благодаря. Дани, Да? до кое си най-близо? И виждам чертите на паркинга. Але, виждаш чертите на парка. Намерихте! Ето те, си горе там. Аз знам къде е. Дани обаче няма да ти казвам. Не му казвай, мурата, много ми е яко мястото. Каза, че няма. Много ли е трудно място ти? Не. Долу трудно е. На коя посока е Мартин? Емина е тука. Да. И беше кой цвят? Зелено. И малко трябва да завиш. Може навсякъде да е. Навсякъде може тревата да е. Да, всъщност тревата е много добра идея. Чакай, имам идея. Сега виждаш ли ме? Кой, аз ли? Да, дали ме виждаш? Не. Тук ли си, бе? Не си тук. Знаеш как ми се чисти тук? Сега, близо ли си до бензостанцията? Не. До кое нещо си най-близо? Няма ти казвам, иначе ще те атакувам. Иначе се издам. Близо ли си до летището? Не. Ой, махни, бе! Какво? Значи... Ма той Мартин ти каза! Какво ми каза? Не казах му, че си залепен. Аз нищо не чух. До детската градина. Махни, бе! Издаде ми мястото! Сега вече го чух. Що с толкова гадеме, Мартине? Току-що ме издаде. Много си гаден. И сега какво правим? Сега за наказание Мартин ли ще е? Да, сам Мартин ще е 2 пъти. Аз искам. Сега като му намериш, Мартин ще е 2 пъти. Отивам да много до колелото. И почвам да въртя. За мен ще е... синьо. И
задание става тъмно-синьо и повече свършва. И сега свършва. Ама, не! Не тъмно-синьо, няма тъмно-синьо. Свършват цветовете. Ама не! Ма ти не ги махай като въртиш! Ти като въртиш не махай световете, то може да се падат по дълъг пъти. Добре, дай пак ще се въртя. Добре, ама не трябва да махаш цветовете. Как така? Добре, давай. Сега за мен е зелено и задание. И лилаво, брат. Къде да намеря лилаво, бе, човек? Мистер, какво са падна? Аз имам една спортна кола за робот. Чай, какво беше моята? Ама аз трябва да се намеря сякаш някакво място, не моята е да се крие някъде си. Брат, може ли да ме качиш на раменете си да се скрия в тебе? Да. Аз приготвих кола. Аз още малко в коша ще се скрия. Аз ще ви търся с жълтия мискин. Ма си много гаден, Мартин. Ама още не съм готов. О, намерих си място. Аз още не съм готов. Добре, тръгвам. Аз съм се скрил на зелено място, което не е трева, Мартин. Това ще... Не, аз не съм готов, Мартине, не съм. Добре, не гледам под колата. Виждам леката ми и черна. Някой има ли някаква идея как се кляка? Милта това. Да, има. Аз знам. Да, нали виждаш отстрани едни копчета? Не, аз видях как да стана клека. Ще те ризна. Ама, Мартина, аз още не съм се скрил. Да, аз не гледам, аз гледам под колата, виждам просто черно. Айде, готов съм. Добре. Тръгвам. Може да кажеш вътре си. Ани, на високо ли си? Не. Кой на високо ли си? Я чакай, не съм готов. Извън града ли си? Не. Добре. Зелено. До какво са най-близо? До... Там... Той че... Не съм най-близо. Много съм близо до... Доста съм близо до това. До детската градина. Добре. Да, знам той къде е. Значи може да се в някой магазин. Аре, бе, Мартине. Шанс има да се обхвана. Там, близо съм до нея, не много.
Не, обърках с това някой друг. Аз съм и твоя. И също така, хора, пишете ни дали искате втора част на това. Да. На Криница в Брокеван. И ни пишете идеи за видеоклипове, защото ние нямаме много идеи. Да, защото се сещам, не мога да се сещам какво правим. Само правим ни същи Brawl Stars, Roblox. Предложите някаква безплатна игра, която е мултиплеер. Която е доста... Да, без Brawl Stars и без Roblox. И да не е Майнкрафт. Нали, аз те видя, значи означава, че вече съм те открил. Да, мога ще трябва да кажеш къде. Но сега гледам по едни камери. Аре бе, Мартине, какво стана? Не мога да намериш 69 години. Брат, аз тук почвам да се оглеждам дали ми е гличнало нещо. Дали се виждам? Какво направи? И Криско, може да направиш и част от колелото, което е където си искаш. Да, бе. Аре бе, Мартине, търси по-добре. Какво стана? Ние тук са криме много време вече. В града ли си? Ко? В града ли си? Аз? Да. Да. Някой ограби банката току-що. Къде си Аз се ограбих, защото да видя дали е вътре. Някъде... До какво си най-близо? Не мога да ти кажа, то моят цвят е супер гаден, аз да ти кажа, но ще ми е трудно. Много ми е трудно така. Добре, кажи нещо, което е близо с теб, което да не е най-близо от теб. Аз казах детската градина. К. Започва, моят княз започва с К. Не мога да кажа, човек, аз ако кажа едно, ти ще ме видиш и ще кажеш и ще дойдеш да ме намериш. Не е кола. Всъщност то може и в кола да се скриеш, ама нали ще ти видят името. Айде де! Мартене! Аре бе, хора! Чакай, Мартин! Искам да ти кажа, че ти си най-големия.
Ако не го знаеш, сега ще го казвам. Най-големия. Мартине, аз съм... Добре, ще кажа... Много съм близо, ама много съм близо до библиотеката. До банката. Брат, тук почна да кикам от чакане, бе, брат. И ти кажи до кое си най-близо, защото Мартин докато наведе. Карти в магазин. Карти в магазин. С К започва и зелено. Защото видях един карти върху незапомня. Може да е сумвате, но съм доста близо. Като кажеш така, значи не си. Аз те виждам. Ти на високо ли беше? Не. Как ме виждам? На земята. Тук аз мога да те виждам, а ти не мога да виждаш. Като не мога да те видя, значи няма как да те открия. Не вярвам. Много се близо да ми сега. Опа! Провървях! Дава ти 10 секунди да се свиш на място. 1, 2, 3, 4, 5. Готово бе? Много съм близо това. Значи ще просто не ви. Да. Намерим браво. Аз мислех, че в началото ме просто. Исках да проверя в началото. От първия кошик в началото, ама не беше. Добре, сега питай Дани нещо. Ела в колата. Аре бе, на мен почва да ми гличва играта. Питай Дани сега нещо, Мартин. Добре. Дани накрая ли на града си? Еми не съм на края на града. Толкова ще ли се втисне. Виж. Аха. Дали къв свят трябваше да си? Лилав. До кое си близо, Дани? Еми, не съм близо до края на мапа. Добре. Кристияне, нали знаеш ония аш скин на печката, дето прави год с оръжието? Пешка ли? На аш. Още проверя. Още правиш ли? Още пуснато ли видеото? Да. Брат, буквално минаха 15 минути, от когато ни търсиш. Просто търси мене. Какво правиш ти? Изобщо търсиш ли? Да, търся. Ти къде някъде на карта накрая ли? Не съм там. Да, някъде където се спаваме ли си? Да. Добре. Това е хубаво. Зато аз минах да видя през ресторанта за хот-дог.
ли се бе? Айде бе, хора! Мъжете или жените в света, кои са повече? Между. Айде бе, какво стана? Хора, нещо стана с разговора, не знам какво. Хора, нещо стана с разговора. И... звъни ми в момента. Какво стана? Абе, брат, също. Еми, ти не си ли го зареждаш, бе? Ми дама трябва и таблета. Мартин, брат, той е реч, които не се не играе. Еми... Сега да спирам или видеото. Окей. Ми хора, това беше видеото. Тъжен край. Ако не сте гледали миналите ни видеа, ги гледайте, абонирайте се, станете член на този канал. И от мен чао. Какво да играем в Да, коментирайте какво да играем в следващия епизод. А от мен чао.